Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с новините в 12. Аз съм Петя Кузева. Народните представители заседаваха вчера повече от 18 часа. В ранните часове на деня парламентът прие разходите на Министерството на образованието и науката за следващата година да бъдат над 584 милиона лева. За периода 2018-2020 година е предвидено поетапно увеличаване на възнагражденията на педагогическия персонал в системата на предучилищното и училищното образование с цел постигане на удвояването им през 2021. С цел обвързване на финансирането с качеството на образование от следващата година ще бъде променена системата на делегираните бюджети, като финансирането няма да зависи само от броя на децата и учениците, а и от броя на паралелките, от спецификата на региона в по-дългосрочен период и от качеството на образователния процес. С 8,1 милиона лева ще се увеличат средствата за персонал по бюджета на Министерството на здравеопазването за сметка на капиталовите разходи по бюджета му. Така средствата за персонал до година ще са общо почти 216 милиона лева, а за капиталови разходи в Министерството на здравеопазването са предвидени над 13 милиона лева. Парламентът прие 55 милиона лева повече за персонал в бюджета на Министерството на вътрешните работи за 2018 година в сравнение с настоящата година. Предвижда се увеличението на средствата да бъде използвано за повишаване на ефективността при изпълнението на политиката в областта на сигурността и вътрешния ред. Осигуряване на плащанията за възнаграждение, дължимите за тях осигурителни вноски във връзка с предвиденото увеличение на минималната работна заплата от 1 януари до година от 460 лева на 510. Пари са предвидени и за увеличаване на вноската за фонд пенсии за служителите, чието правомощия се уреждат по закона за държавния служител и лицата, работещи по трудово правоотношение. А разходите за отбрана, одобрени от парламента, са за над 1 милиард и 193 милиона лева. Депутатите утвърдиха окончателно и бюджета на съдебната власт за 2018 година, в който планираните приходи, помощи и дарения са 116 милиона лева, а разходите са за над 591 милиона лева. От тях заложените текущи разходи са за над 575 милиона. Парламентът отпусна допълнително 254 хиляди лева за заплати в сферата на културата за 2018. Така предвидените средства за персонал в бюджета на Министерството на културата ще са общо над 101 милиона лева, решиха депутатите. В днешния пленарен ден, който започна в 10 часа, народните представители гласуват бюджета на Министерството на туризма и бюджетните взаимоотношения с общините. Сега в Народното събрание Елена Соколчева с последните новини. Елена, към теб. Добър ден от кулуарите на Народното събрание. След дълъг 18-часов работен ден, народните представители отново са тук в сградата на Народното събрание на работните си места и продължават разглеждането и приемането на бюджет 2018 година. Сега на мен е народният представител от коалиция Обединени патриоти Маргарита Николова, от която ще разберем какво приехте вчера, кои са най-важните параметри в бюджетните рамки за 2018 година. Цялата рамка е важна. В смисъл, вчера приехме едно от нещата, което не доста време беше член първи, и това е приходната част от бюджета, след което започнахме с разходната част. Имахме проблеми около член 6 с 1 милион 300 хиляди за ремонти на църкви. И днес ще се върнем отново на член 6, като приключим. В момента бих казала, че не работи много конструктивно. Има доста излишни коментари по съответните членове, които разглеждаме по закона за бюджета. Така че не сме напреднали. До момента сме на член 23, т.е. минахме и бюджета на регионалното министерство и тепърва предстои още 2/3. В смисъл, имаме още много сериозна работа, но днес трябва да го приключим, независимо колко часа ще стане. А бюджетите на кои министерства до сега са разгледани и приети, освен на регионалното? Не, последното беше регионалното. И основното бяха на здравеопазването, на културата, на образованието, на икономиката, на енергетиката. Но големите министерства почти минаха. Очакват ли се скандали и бурни спорове днес в пленарната зала? Това е един от най-спорните закони. Тук е сблъсъка на политики, на виждания. Така че винаги може да има изненади, но дано да запазим добрия конструктивен тон, защото този закон е много важен да бъде прият и трябва да бъде прият днес. Не, ще има ли удължаване на времето и доколко ще работите? За сега нямам информация, но така както гледаме темпото, с което се движим, със сигурност ще има удължаване, но до кога ще бъде, не мога да кажа. Благодаря ви.
Както чухте, колеги, това беше и коментарът на Маргарита Николова от Обединени патриоти. Депутатите продължават да разглеждат бюджетните рамки и бюджета за 2018 година. Ние оставаме тук, за да проследим цялата им работа, а удължаване на времето все още не е известно, но се предполага, че то ще бъде удължено. Към вас, колеги. Благодаря ви, лека работа, както на колегите, така и на народните представители. Общинският съвет в Добрич реши да създаде фонд здраве. Предложението бе на общинския съветник от партия Атака Атанас Атанасов. С новосъздадения фонд ще се подпомагат финансово, както и с битово настаняване лекари и специализанти, привлечени лекари и медицински сестри от други населени места. С 34 гласа за общинските съветници от Добрич приеха да създадат общински фонд здраве, съобщи Добруджа ТВ. Тук говорим да се създаде като първоначално заделимо от общинския бюджет, който следва да се приеме в началото на 2018, както знаете, да заделим от нашите бюджетни средства една сума и към тази сума да бъдат добавени дарения от дарители, от спонсори и става въпрос за целево разходване. Към този общински фонд ще бъде създаден правилник за работа и устройство, ще има управителен съвет, така е по закон, в който според мен би трябвало да членуват както общински съветници, така и лекари за по-целесъобразното разходване на средствата. Идеята е да се подпомагат млади специалисти финансово, както и с битово настаняване. Знаете, имаме общински жилищен фонд. Всеки един разход би бил в помощ на младите хора. А също така, в разговорите с доктор Трифон Йорданов стана ясно, че има механизми и начини, с които да привличаме липсващи кадри и специалисти от други населени места. Общинските съветници избраха време на комисия, която трябва да изработи правилник за работа и устройство на Общинския фонд здраве. За председател на комисията беше избран Атанас Атанасов. В състава и влизат шестима общински съветници, както и двама представители на общинска администрация. По данни на Националния статистически институт, градът е на второ място по обезпеченост с общо практикуващи лекари и на едно от последните в България по специалисти в болничната помощ. Съединените щати призоваха всички страни да скъсат дипломатическите и да преустановят търговските си отношения с Северна Корея. Това заяви вчера американската посланичка в Организацията на Обединените нации Ники Хейли. С последното изпитание на междуконтиненталната балистична ракета във вторник, Северна Корея избра агресията пред мирния процес, каза тя и допълни, че Съединените щати призовават Китай да преустанови доставките на петрол за съседката си. По време на извънредното заседание на съвета за сигурност Ники Хейли заяви, че никога не сме искали война за Северна Корея и днес не търсим такава, но ако избухне война, това ще е заради продължаващите агресивни действия на Пхенян. Хейли предупреди, че ако избухне война, не си правете илюзии, севернокорейския режим ще бъде напълно унищожен. Кремъл също осъди провокацията на Пхенян. Поредното изстрелване на ракета безспорно е провокационно действие, което ще доведе до още по-голямо покачване на напрежението и ще отдалечи уреждането на кризисната ситуация, заяви вчера говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Осъждаме този тест и се надяваме, че всички съответни страни ще успеят да запазят спокойствие, толкова необходимо, за да не се развие според по-лош сценарий ситуацията на Корейския полуостров, добави Песков. Междувременно посланикът на Русия в Организацията на Обединените нации обвини водената от Съединените щати коалиция в Сирия, че се опитва да разпокъса страната чрез установяване на местни органи на управление в райони, които преди са били окупирани от Исламска държава, но сега са освободени. За това информира Reuters. Руският посланник Василий Небензя заяви, че коалицията обсъжда мерки за възстановяването на икономиката с новите органи, но не и с сирийското правителство. Това, което коалицията прави, граничи с конкретни стъпки за разпокъсването на страната, изтъкна Небензя. Босненският град Мостар изглеждаше вчера по-разделен от всякога. Стотици хора в хърватската част отдадоха почет на Слободан Праляк, а улиците на бушняците се отпразниха. Така започва коментара на Франс Прес по повод показното самоубийство на Праляк. В сряда, след като Чуче е осъден на 20 години затвор в Международния трибунал на ООН за военни престъпления в бивша Югославия, Праляк се самоуби, поглъщайки отрова.
След зале слънце в западната част на града хрватите се събраха да запалят свещ на един площад в чест на човека, който в техните очи е генерал Праляк и в никакъв случай военно престъпник, опитал се да извърши етническо прочистване срещу бошняците, босненските мюсюлмани, през 1993 и 1994 година, както отсъди Международния трибунал. Още след обед в хърватските квартали на този град в южната част на Босна и Херцеговина, хърватските знамена бяха спуснати наполовина и дойдоха полицейски подкрепления, за да предотвратят евентуални изблици на насилие. Председателят на колективното председателство на Босна и Херцеговина, Драган Чович, отиде да запали свещ на площада в Мостар, където бе издигнат портрет на Праляк с надпис «Твоята саможертва никога няма да бъде забравена», а свещеник отслужи за упокойна молитва. Службите за сигурност са направили най-малко три големи пропуска, които са направили възможно самоубийството на Слободан Праляк в съдебната зала на Международния трибунал за бивша Югославия, пише хърватският ютърни лист, като се позовава на свои източници. Първият пропуск е направен още в ареста на затвора, където Праляк не е бил проверен щателно при излизането си. Източниците на изданието са убедени, че Праляк е носил от ареста шишенцето с отрова в костюма, който вчера бил получил, за да се яви пред съда. Вторият пропуск е недостатъчната проверка при влизането на обвиняемите в сградата на трибунала, а третият, най-големият, е липсата на охрана зад всеки подсъдим в самата съдебна зала, която да попречи на Праляк да извади шишенцето от джоба си и да изпие отровата. Мюсюлманите могат да станат между 7,4% и 14% от населението на Европа до 2050 година. Това показва проучване на изследователския център Pew. Американският институт, който е световно признат в демографските си изследвания, е включил в проучването си настоящите 28 държави членки на Европейския съюз, Норвегия и Швейцария. По негови данни през 2016 година делът на мюсюлманите в Европа е бил 4,9% на 53% от всички мигранти в 30-те страни от 2010 до 2016 година са били мюсюлмани. Дори да се спре сега и за постоянно имиграцията към изследваните държави, мюсюлманите ще се увеличат от 4,9% в средата на 2016 до 7,4% от населението през 2050 година. Пи обяснява това с факта, че мюсюлманите са по-млади, средна възраст 13 години и по-плодовити, средно едно дете повече на жена от останалите европейци. Вторият сценарий се основава на продължаването на легалната миграция, която отчита Европа през последните години и на спирането на наплива на търсещи убежище мигранти. При него мюсюлманското малцинство ще достигне 11,2% от европейското население през 2050 година. Според третия сценарий, ако продължи темпото на мигрантската вълна, отчетена между 2014 и 2015 година, то до 2050 година мюсюлманите ще са 14% от населението в 30-те държави. На 30 ноември почитаме паметта на светия апостол Андрей Първозвани. Според Православната църква апостол Андрей е ученик на Христос, един от 12-те апостоли, брат на апостол Петър. Растнат е на кръст в гръцкия град Петра. Кръстът му, имащ формата на буквата Х, е известен в иконографията и средновековното изкуство като Андреев кръст. В народните вярвания днешният ден се нарича Андреев ден. В народния календар Андреев ден се приема като начало на зимния празничен цикъл. В цялата страна той се свързва с вярването, че от него денят започва да расте. Според легендата, някога свети Андрей живеел самотно като постник в една пещера недалеч от манастир. В гората често идвали мечки, които ядели манастирския мед. Един ден светецът успял да хване мечката, въседнал я и я отвел в манастира. От тогава Андреев ден е и празник в чест на мечката и се нарича още Мечкин ден, а самият светец се почита като господар на животното. Имен ден празнуват Андрей, Андриан, Андрея. Честит празник на всички именици. Вие продължавайте да гледате Алфа. Не забравяйте Държавата днес в 18 часа, в 18.30 на Жълтите павета. Хубав ден!